Добър ден! Днес ще ви представя Велизар Атанасов, собственик на AB Systems. Фирмата произвежда висок клас алуминиева дограма. Той беше така любезен да се съгласи да ни разкаже своята лична история, свързана с животозастраховането и по-специално с компания Граве. Добър ден, Велизар! Добър ден! Какво те накара преди години да си направиш застраховка живот? Благодаря за поканата. За мен е чест да разкажа личната си история. С драматичен продължение, с неинформирано начало, но така преди, може би 2016 година, приятел ми сподели, че се е направил на близките си пестовна, която е живото... какво се казва? Застраховане, да, живото застраховане. Живото застраховане и спестовно, като хората в материалното, нали, все фокуса ни е в спестовността и че в годините нататък ще има някаква доходност, която можем да използваме. Значи, едва ли съм си мислил, че нещо със здравето ми ще се случи, че да я правя в тая посока. По-скоро сметнахме там и една доходност след колко години. Сега сме млади, работим и малко повече ми трябваше да помисля, защото мозъка не е свикнал да смята в толкова дълго. Да, толкова дълго напред, но се доверих. Сключихме застраховката, беше някаква годишна сума. Във времето, поради сценария на живота ми, така се получи, че се наложи да открия някакъв здравословен проблем. Беше свързан пак с работата ми, с доста стрес, с ненормирано работно време, с неправилно възприемане на живота и нещата. Някакси натрупалото се напрежение изби и аз трябваше да тръгна по лекар и да търся какъв е проблема, защото той не беше ясен. Се оказа, че лекарите се насочат към щитовидната жлеза, чиято функция е нарушена, и ходях на един ендокринолог, втори, и те ми казват възел в ляво, който не е добър вид, в дясно също, но въртележката ма въртеше и не обърна внимание на това. И така година след година нещата се задълбочиха и вече положението беше нетърпимо с състоянието ми, здравето ми, както психично, така и физическо. Стигнахме вече до сериозен хирург, сериозен ендокринолог, който каза: виж какво, момче, в ляво имаш опасен карцином, който е с големина, която е по медицинските стандарти, е вече в критична големина. Обикновено трябва да се махне цялата жлеза заради опасността на този карцином. Тогава не повярвах аз, че ми се случва такова нещо, но просто трябваше да се доверя на лекарите и да. Какво ми е било тогава и какви неща се въртяли в главата. Не е било леко със сигурност. Да. И направихме операция 3 август 23 година и веднага след епикризата, не знам кой, аз тая застраховка бях забравил, като нещо, което може в тая посока да ми бъде от полза. Не знам, губят ми се доста моменти от миналото, не знам как се сетих за Граве, но изпратих на Евролайф или Граве епикризата, съгласно някои от клаузите, категорична експертиза се признава и аз заслужавам изплащане. И след 2-3 имейла за няколко дни от Евролайф ми казаха: дайте банкова сметка, признава се това и ми платиха цялата сума. Цялата гарантирана сума, върху която си бил защитен. Цялата гарантирана сума, която за нашите съмнителни убеждения беше по-търс пред мен, как получих
Не знам, точно над 70 000 лева беше. Да, колкото е била гарантираната ти сума спрямо тази вноска, която си внасял. А колко вноски беше внесъл до тогава? 3 или 4, казваш, 2016, а 2006, Ами, може би 7. 7 вноски. Може би 7 Да, вноски. 7 вноски и всъщност Да. компанията Граве ти изплаща заради щетата, която си имал. Да, За съжаление. и тогава те се разпределиха при децата. Така, както си преценил ти, аз съм преценил така. И тази... Нали, всичко е... Аз вярвам, че всичко е планирано така, както трябва да стане и цяло по най-добрия начин. Децата ми си получиха това като финансова сума. И веднага след това се запознах и Вече с мен. с теб, да. И при положение, че нали, може да се разчита на тази система, аз направих нова, вече в друг вид застраховка. Наистина нямам представа от подробности по това, но вече е друг вид, защото не ми се позволява, имам диагноза. Да, заради самата диагноза няма възможност в този момент да си направиш такава с защити, но пък инвестиционната застраховка, която си направи, е чудесна. Можеш ли с 2 думи да кажеш на хората защо да си направят застраховка живот? Застраховка живот, както мен, биха получили една задължителна доходност след време, но пък и никой не знае какво ни поднася живота и как ще се стекат обстоятелствата. Нещата се обръщат много бързо и това е една опция как да се помогне в този момент на нещата, които се случват. А всъщност за хората, които не искат да имат защити върху здравето и живота си, има вариант да си направят и чиста инвестиционна програма. Да, това е компания, може би на веки нещо, аз не знам, да. която може да имаме доверие, че доходността, която биха реализирали е най-добрата от така популярните на пазара. На пазара. Като... Добре, благодаря ти много. Това беше историята на Велизар. Ако искате да получите индивидуална консултация, пишете ми. Таня Стоянова, консултант живото застраховане Евролайф. Благодаря ви.